Здравей! Електрическите автомобили предлагат екологично и икономично решение за пътуване, но как да се грижиш правилно за тях? За да удължиш живота на батерията, зареждай я между 20% и 80%, избягвай дълги периоди на нисък заряд и използвай подходяща зарядна станция. Електрическите автомобили имат различни изисквания за гуми и спирачки. Проверявай налягането редовно и обръщай внимание на износването, особено заради регенеративното спиране. Поддържай софтуера на автомобила си актуализиран и проверявай охлаждащите системи на батерията, за да избегнеш прегряване по време на дълги пътувания. Правилната поддръжка на електрическия ти автомобил ще осигури по-дълъг живот и по-добра ефективност на пътя. За още полезна информация остани на Atara.bg.